Виу-виу! Добро утро! Калимера! Калимера! Виу-виу! Виу-виу, Йотамая! Добро утро! Кесара! Добро утро от нашия пореден гръцки влог. Какво настроение тръгна днеска да ни тръгне така на хубав влог? Си пожелавам! Ние отиваме на закуска, нашата скромна група, семейство. Да, отдавна не сме говорили за Амая, за това как възпитаваме Амая и за всичките неща покрай това. Тъй че ето, днешното видео ще посветим именно на тези малки, но важни подробности. Много малки, такива ни, много лека част от ежедневието ни, възпитанието на детето. Между другото, ако ни чувате, че говорим малко по-особено, на Сими, предното ни видео, ни изтръщя нещо много, много, много страшно. Ще обясни какво означава? Сега ще го обясня, разбира се. На прибиране, на ферибота, на прибиране от Сими, дигнах 39,5 и не се чувствах никак добре. Та ни мореше известно време, но вече сме добре и продължаваме да се снимките. Нали тати? Да. Та, вероятно ще чуете Амая да прикаже. Обичам те, Амая. А не, измори нещо. Еми да. Това партия ни мълча тук, всяка вечер ходи на детски дискотеки и нормално тук идват много деца, които си носят всякакви вирусчета и забавления. Ей, тя беше един месец всяка вечер на детска дискотека. Да. Парти стар. Със сигурност ще го обсъдим, защото малко така се пуснахме по пързалката на Супер е за детето, има страхотни активности тук, обаче всеки ден колко е добре тези деца да, нали, това дете нашето да ги прави. Та сега ще го изговорим и това, но нека да ходим да закусваме семейство, искам чай, искам кафе. На закуска! Виждате каква закуска яде Амая, откакто сме тук. В началото, когато дойдохме, тя буквално ядеше абсолютно всеки ден палачинки или гофрети или кексове, защото тук закуската в хотела, в който сме, е много изобилна и буквално има каквото си прецениш, това мога да закусваш. Супер готини, вкусни домашни. За домашни работи, да. Само че в един момент се усетихме, че може би не е окей само това да закусва. И решихме да се върнем, каквато си ни е традицията в София. Амая в София винаги закусва или увесени ядки, в смисъл по-здравословни неща закусва. И сега с 2-3 дена известна фрикция, съпротивление, успяхме да се върнем към нормалната и закуска и тя си яде увесени ядки всяка сутрин, което е добър вариант. Ние с течето, както знаете, фастваме, тъй че на нас закуската ни обяда. Само да покажа, това е моята закуска. Ето и на Наум, старахме като веганите, нямам нищо против веганите, които нон-стоп говорят за фаста си, но да. Да, но е много смешно с нашите там кафета и чаве, като балканска закуска, само да вече не пушиме цигари. Но да. Какво правите, фемини? Пишем цифри. Амая се упражнява. Ето тези ги сваляме на случайен принцип от къде? От офиса! От кой? От офиса! От офиса, да. Крадем принтерни услуги от продукцията. От продукцията. И Амая, тати винаги отгоре надолу. Най-добре ще става. И Амая сега се тренира всичките цифрички. А, така, дай сега там. Оп! Принтираме също така и едни листа за отцветяване. Сваляме от Google картинки, които са, нали, черно-бели. И Амая супер много ги се кефи да ги отцветява. Това също е един супер начин за оплътняване. Принцеси! Всъщност, да дадем малко контекст на това видео, защото не знам дали сте стана ясно сутринта. Имаме желание да споделим как се занимаваме с Амая, какво правим, тъй като ние тук ще сме няколко месеца. И Амая вече е достатъчно голяма, за да и ходи на градина, т.е. през деня повечето и занимания са идвали от детската градина. Но сега ще покажем ние какво сме подготвили, тъй като наистина ми се иска да продължим да се занимаваме с нея в израстването и в научаването на нови неща, нови знания и умения. Също така да си поговорим за възпитанието и да си поговорим с вас, вие да ни дадете обратна връзка, как пръстат вашите деца, как минава възпитанието при вас, какви са трудностите и перипетиите. И така, това ще е контекстът, това е темата на влога днес. Аз мога да ви покажа всъщност сега след малко и какви неща за занимания съм взела на Амая. Като вече мога да ги сравня първата, втората и третата година. Първата година Амая беше с 3 куклички или 4 бяха. Купени от летище. Втората година я обсипвахме с подаръци, защото беше в много кисел период и нон-стоп, когато излезе ми се купуваха някакви пластмасови неща. И сега тази година сме на... Не, и миналата година имаше образователен елемент, но тази година сме взели повече такива неща, с които да се занимава на място. Тихи игри, тихи занимания, както се казва. Мога да го покажа, Куско? Да. Ма той не е подреден шкафът, но естествено взела съм и един несесер с моливчета. Лепило изрязваме, ще ви покажем после какви неща правим тук. Лепилото и стрелката са много важни да ги изборя. Взела съм си аз боички,
Ето тук мога да ви покажа. Много накратко започнах с... Не, хубаво, не, не, но... Още е в много начална фаза и ми е така... Неудобната съм си взела боички, рисуваме на плажа, затова съм в такава турбичка. И, естествено, книжките за четене са ясни. Тук концепцията, когато пътуваме за дълго, е тънка и дълга, за да не ни умръзнат много, да можем да четем много и същевременно. Ето тук, мамчи, браво. Имаме едно упражнение. Тези на Барбарино съм ви ги показвала. Чакай да видя, ей, такива книжчици, сестра ми ги купи. Тези сестра ми май ги беше взела, да. Които си... За мен са! Книжка са забавни картинки и игри. И ето тук, примерно, сме направили... А Майя, вижте само да видите красиви котата рисува. Да, научи се за 10 минути да рисува котата. Показах и това кота как се рисува. Ето го и нейното. Ние станахме тия родители, които сега ще се хвалиме. Но то не е хвалба. Просто рисуваш хубави котата, мама. Обичам те. Та, сядаме и правим по няколко. Ние ги наричаме, както сте чували в нашите влогове, урочета. Се занимаваме с двечките или тричките, лепим, разказваме си. И ама има едно такова време, в което знае, че няма мърдане, дето се казва. Преди плаш се занимаваме, защото знам, че в детската градина го правят и ми се иска да държи някакъв режим. Да, това е страхотно, че тя има шанса да бъде край морето толкова дълго време, но да не забравяме, че имаме и да се стараем над нейното развитие. Друго. Ето ви още една такава книжка. Ей, този тип. Имаме и още едни, ще ви ги покажа и тях също бяха хубави. Чакай да ги донеса. Стой. Да, аз по това не искам да ви разкажа, че нали, казахме ви, че Амая прекара един месец по детските дискотеки. Хубавото на това е, че тя практически проговори английски тук, защото има деца от цял свят, но и много деца говорят английски. И съответно тя играе с деца. И готиното е, че езика на децата и езика на играта е много общ и много лесно се разбира, дори с думи, дори когато не знае някоя дума, Амая просто измисля начин да го обясни. Когато не може да измисли начин, си измисля и нейни си думи, за да го обясни и се разбират по някакъв начин. И даваме ви идеи, ние какво се занимаваме тук, откъде сме принтирали нещата, ще ви ги покажем после, за да може и на вас да ви послужи като идея. Нали, втората част на видеото си представям, ще говорим и за нещата, които са ни трудности в отглеждането на Амая, че това е страхотно. Тя наистина успява да се занимава в такива моменти, но имаме и други кризи на възрастта, които също ни тормозят, нали, не е толкова розово и толкова прекрасно, хубаво да го кажа. Да, защото официално влязохме в периода от нейното развитие, в която тя вече е човек, има мнение и трябва вече да се набляга повече на възпитанието, което съответно идва и със своите трудности, защото трудно се правят хора. Много накратко две неща, които купих. Значи това ми е всъщност подарък, това е от Fun Smart, той беше в края на кампания, това е дъска с английски букви, вътре може да се пише. Ето така и често казвам, тя много се играе с магнитите, занимава се сама, понаучи някоя думичка от тук и става за упражнение. Това го донесох от София и тази книга, която я купих на Миранда е 26,95 струва. Тя си я хареса в книжарницата. Гениална книга. Детектив Пиер решава случая. Хора, това и за нас е супер интересно. Идва с лупа. И ето сега ви отварям, че някоя готина на любимата ми страничка. Е тук. И вижте колко миниатюрни хора. И тук има различни задачки, които дори и родителя може да зададе. Например, откри лъвът, който скача от еди къде си. Или, примерно, откри червената статуетка. И детето започва да се занимава с лупата, да ги търси. Супер увлекателна е, много дълго време ще се ползва и, както казах, от малки, от големи. Казвала съм ви, изписала съм ви името. Да, това е подобно на едно време, имахме едни книжки, една поредица, Where's Waldo, къде е Waldo. Е, това е подобно, само че е много по-яко, защото има много повече задачи в самата книжка. Да. А всъщност нещата, които сме принтирали, може да ги качим на някакъв файл и те да си ги принтират. Да, ето ви долу в описанието ще има един линк с всичките неща, които сме принтирали до момента. Да. Я покажи се, какво направим за книжче. Я да видим. Още нещо. Така, това е The Confidence Kit от DAF. Ще го видите малко по-късно във видеото. Супер безплатна книжка, в която се дават упражнения за родители. Но преди това, преди да ви разкажем за нея, иска да ви покажа още нещо, което купих. Ето сега ще обърна. Това не е слънчева стаята. Казва се Всичко за различията. Струваше 22 лева и е на издателство Clever Book. Погледнете колко е готина. В нея може да се видят и да се разгледат различните националности, да се разгледат различните особености. Децата и хората, които са в валидна количка, има дадено, които се обличат по-различно. Изобщо цвета на кожата,
начинът по който се хранят и е супер готина да запознаем децата от много рано. Ето е как изглежда. Препоръчвам, харесвам определено. Да, и сега, когато снимахме филма Без крила, Амая идваше доста пъти на терен, тъй че имаше възможност да се запознае и наистина с хора с увреждания, защото децата обикновено не са подготвени за това как трябва да реагират, когато виждат човек с увреждания, да не задават нетактични въпроси, защото знаете, че децата са много чисти, но част от чистотата идва от това да са брутално откровени, което по някой път може да бъде обидно за хората, които са поставени по някакъв начин в неравностойна ситуация. Не, и веднага влезнах да ти дам пример, защото Амая каза на Мишо, може да кажем, просто го погледна първия ден и каза, ама ти що си без ръка? И аз замухнах и потънах и отстрани хората дори се разсмяха, защото тя беше изключително откровена и тогава Мишо седна до нея и разказа на много интересна история какво се е случило за един тигър. Имаше подготвено нещо, което така създаде и приятен спомен. И тя разбра, че всъщност обясних и после в контекста, че така не се пита и че това нещо се случва и че той е човек като нас, всички останали, че това, че има подобно различие, не го прави по-различен от нас, по-голям или по-малък или по-слаб или по-силен от нас. Да, това са чувствителни въпроси, които те първа трябва и ние самите да се научим как да подхождаме към тях с Амая. Нашата компактна женска група отива да си прави компактни женски занимания. Къде отиваме, Амая? Вечките сая. Отиваме на маникюр, тя отива да ѝ направят ногтите. Както казахме, вече сме доста дълго време тук. Аз бях вчера на случайен принцип, тази моя любима дума. Открихме едни дами, които са окей тук, забавни, сега ще виж колко са шумни. Знаеш какво ми казаха вчера жените? Казаха, много сте щастливи, много така говорите отворено. И тя каза, ние тук сме едно семейство, вика, на целия остров. И каза, това не е за пред вас, това не е, защото имаме клиенти. Те се целуваха, идва куриер да ѝ остави някаква стока и тя, моро, не знам си какво, гушки. И заобщо са едни много преповдигнати, сега ще ги видиш и много ме така ме мотивираха човек в ежедневието си да се задава сам настроение по този начин. Така като обграден с готини хора, оставя ги моите момичета отзад в салона, зад мен. И аз излезнах, даже Амая мисля, че се вижда ето тук, да. Излезнах да ви споделя нещо, което вече е много изразено при Амая, а именно желанието ѝ да се конти, както му казваме, отношението ѝ към това с какво излиза облечена, отношение към моите гримове, към високите ми токчета, как си правя косата, което е много сладко и ние се опитваме да балансираме между това да удовлетворяваме нейните желания, защото виждам, че тя изпитва, задавам ми въпроси какво е фондютен, как се слага, вече знае различните четки, различните продукти, как се нанасят, примерно. И същевременно ни се иска да направим така наречената кифла. Труден е баланса, защото я виждам как започва да кокетничи и да мумее, пък е още на 3 години и 10 месеца. И баланса между това, тя да има отношение към себе си и същевременно да не смята, че външния вид я определя като човек и че всъщност качествата ѝ са дълбоко в нея, в ръцете ѝ, в това, което тя може да прави, в това, което е в главата ѝ. И не искам да смята, че това, ако си с по-хубава прическа или с по-хубава коса, ти си нещо повече, ти си тогава ставаш по-хубав, тогава ставаш по-интересен, тогава ставаш по-забележим. Това са още много, слагам, че така да наречено, слагаме капи отдалече тези неща да се формират в нея. И затова тя вече ми казва, мамо, ти също си хубава и без грим, този грим просто го правя за снимките. Нали? Опитвам се да обясня такъв тип неща, защото е важно да смята, че аз не се оправям и примерно не си правим ногтите, защото трябва да се харесаме на някой друг. А защото, например, стават по-стегнати, по-здрави, нали? И такива неща. Не знам дали ме разбрахте, но да. Всичко това, което ви споделяме, е нашето огромно желание да се случи и да вървим в тази посока при отглеждането на детето. Дали се получава на 100% е ясно, че не се. Спри, ако обичаш. Нали, важното е, че сме разумни и се опитваме всъщност да ги мислиме тия неща. Стараем се. Определено виждаме пропуски на моменти, виждаме си грешките и се опитваме да ги изчистим, но да, това е важно да го кажа, нали, да не се помисли, че всичко винаги е на 100% и че, видиш ли, ни се получава винаги. Не ни се получава, даже напоследък виждаме доста пробойни в възпитанието, което прилагаме. Но това за след малко. Дойде сетния момент, в който най-накрая ще прекнем фаста за деня. Иначе казвам, ще прекратим гладуването. Или както ние му казваме, киробрейка. Киробрейка. Киробрейка ще направим. Да, с зеленчук. Дами и господа,
мои следователи на Наум, вече сигурно сте видяли в моите социални мрежи, че бях споделила винаги да прекъсваме фаста ни с зеленчук и 20 минути преди ядене, така по този начин нямаме някаква сериозна амплитуда на инсулин. Да. А това е като част от възпитанието на Майна. Чувствате обогатени. Седнахме да обядваме. Ние игнорирайте планината от храна, която има в чинията ми. Ям два пъти на ден, това е положението. Аз съм голям момче, трябва да ми много калории. И седнахме да ядем. Готиното е, че тук в хотела, в който съм отседнали, храната е страхотна. Има много голямо разнообразие, тъй че шеф с кис, не можем да се оплачим от нищо. Да се върнем. Ти какво ще ядеш, мамчо? Какво ядеш ти? Нищо, ти мен не ме показвай. Добре, нека тогава се върнем на Майя. Това, което правим със Майя, имайки преди, че сме от един месец на All Inclusive и още един месец ще бъдем на All Inclusive, беше малко трудно с храната, имаше борба, защото има прекалено голямо разнообразие. Това водеше до следното. На Майя се слага едно нещо да яде, тя не го харесва по някаква причина, след това се слага второ, след това се слага трето, да, не е оптимална ситуация, а това са условия, които първо, че не са добри да фърляме храна и двамата с тея сме много анти това. И второ, че ние вкъщи не можем да осигурим тези условия по абсолютно никакъв начин. Съответно, трябва да го спрем това нещо. Това, което направихме е, че имахме 1-2-3 дни, както подобно на това, което ви разказах с закуската, в което тя не искаше да даде. Ние казахме, добре, тогава няма да дадеш нищо до вечерта. И като остана 1-2 дни много гладна до вечера, след това започна да си хапва обяда, защото тук няма абсолютно нищо, което да налага да не яде. Имам преди, че храната е страхотна, тъй че няма какво да се оплача и разнообразна. Не, аз, защото се изшегувах молдеве за моята храна, аз реших да си взема бургер и да си махна капачето и да изям просто тази филейка с пилешко и малко салатка. Е, това е healthy living. Успях. Имахме казус, не знам дали чухте. Ами чух нещо, да. Имахме казус, защото обикновено четем две книги. Ма чакай, ако искаш да не се събуди, ма не, няма да се събуди. Имаме две книги, четем обикновено две книги. И сега в ресторанта, докато обядвахме, я помолих нещо да не прави. Тя супер нагло го направи и аз направих забележка и си казах, последствията ще бъдат на обяд. Знаеш, тя ще го види директно, ще има санкции. И като легнахме да спим и казаха, Майя, знае, че днеска няма да четем две, ще четем една, ама защо? За една мрънка, казвам, защото днеска не ме слушаше в ресторанта. Ти не ме чу, сега аз няма да те чуя, че искаш две. Добре, малко по-късно казвам къде ти е зайка, ми не знам оттатъка. И аз тръгвам да я го взимам между другото и се усещам, че чакай малко, тя има два крака, може сама да си го вземе. И казвам, ама я отиди си го потърси. Не. И аз казвам, как така? Не, ти отиди. И аз казвам, мами, отиваме двете, станала съм, хайде заедно, тя ми не. И аз казвам, ако сега не станеш, няма да имаме и втора книжка да четем. Тя ме погледна е така супер нагло и си почука там с нещо. И аз просто затворих вратата, легнах и 20 минути детето плака. Искам втора книжка, искам да ми четеш. Казах, ако искаш, лягам си, аз си взимай си яйко, лягаш и се обръщаш да спиш, днеска няма да има книжки. И да, нямаше книжки, но успя да заспи и смятам, че си научи урока и да видиш как следващия път, когато ти кажа, ако искаш стани, сама си го намери, ще станеш и го вземе. Да, това е нещо, което се опитваме да прилагаме, по-малко да говорим за последствията и повече да ги прилагаме. Защото особено когато, да, особено когато се опитваш да, нали, да се караш, да викаш и така нататък, то детето не ги възприема точно така тия нещата. Важното е да му показваш последствията, не само да говориш. Ние преди това точно това правихме. Няма това, няма онова, пък всъщност когато не го прилагаш, то думите си губят смисъл. Не, кажи си го, ти беше така. Това беше една целувчица за теб, на ума човека, който е супер последователен и който като каже нещо го изпълнява. Аз съм човека, който като каже нещо на Амая, после успявам да намеря вратичка да се случи на нейната, защото миличката, виж колко е мила, виж как плаче, виж тя си разбра грешката. И сега толкова нагла беше, като ми каза, отиди си вземи яйко, нали, не ти ми го вземи. И аз просто бях накосвам да отида да го взема и да и се скарам просто. Успях и съм много щастлива и горда. И както видяхте в началото на нашето видео, ви показах ето тази книжка. Това е The Confidence Kit от DAF. Един безплатен наръчник, за който ще оставим линк в описанието. Всеки може да го свали и да го разгледа. Та по този повод и по тази кампания с DAF ние се мотивирахме да се замислим всъщност какви са грешките, които допускаме в отглеждането на детето ни и какви са позитивните примери, които бихме могли да дадем, защото има и от едната и от другата страна. И се сетихме за една голяма грешка, която правихме доста дълго време с Амая, сега ще я споделя с вас, като тя беше в моментите, в които тя вече стана малко по-голяма, около годинка, годинка и нещо, започнах да я гласе малко повече, с роклички, с прически, всеки път ти казвах, иди се покажи на баща си. И всеки път тя очакваше, че някой трябва да
някакви супер сериозни. Дете да зарадва мен. Да, да зарадва баща си, баща я виждаш и започваше ни припаданици. Мале, колко си красива, принцесата на тати. И всичко супер, голям купон. В един момент обаче аз започнах да я оправям, да я нагласям и тя, ма къде е тати? И аз казвам, тати го няма. Ми сега кой ще ми каже, че съм хубава? И аз викам, първо, мамо, аз съм тук и второ, не трябва да чакаш някой друг да ти каже, да ти направи комплимент. И си дадох сметка как отирах в това дете и програмирахме му, че то всъщност трябва да търси одобрението от някой друг, а не от себе си. И сега вече вкъщи променихме така, че тя да има достъп до огледало в пълен размер, да може да се види и да се огледа. Тук дори също има достъп, съм и сложила така стола, че да може да се качи и да се огледа, за да прецени дали тя се харесва и дали това нещо на нея и достава удоволствие, а не да търси удоволствието в някой друг. Споделяме го като грешка, защото за мен лично е такава. Самочувствието при децата е нещо много, много важно и много внимателно трябва да се работи по този въпрос. Ще дам пример със себе си. Нещо, което не съм ви споделял до момента. Знаете, че съм бил доста пълно дете. Буквално бях 2.5 глави по-нисък, отколкото съм в момента, и бях същите килограми, които съм сега. Това при мен се прояви по един много типичен начин. Бях много несигурен и тази несигурност се прояви чрез агресия към останалите. Агресия, може би по-скоро вербално. Стараех се да отнема вниманието от себе си, въпреки че никой не му е пукал дали аз съм пълен или не. Само че аз съм се вглеждал много в себе си, не съм се харесвал и съм се старал да правя така, че другите да се чувстват неуверени покрай мен. Агресията, дали ще е физическа, дали ще е вербална, тя винаги е проява на някаква несигурност. Това не е позиция на сила, по никакъв начин. Случило ми се дори лятото на 40 градуса аз да ходя с свитчер, защото буквално съм имал женски гърди и това ме е карало да се чувствам ужасно. И най-важното, което имам предвид, че може би ако тогава имаше кой да поработи с мен върху моето самочувствие и начина, по който аз гледам на себе си, може би нямаше да имам такова отношение към другите хора. Точно това е в ето тази книжка, която, както казах, вече може да свалите безплатно. Има, засяга темата за социалните мрежи, какво правят социалните мрежи, как може да се показват и двете страни на монетата, а не само едната, не всичко е толкова розово. Има упражнения и ще зачита. Давам ми пример за тези от вас, които се занимават с деца, отглеждат, дали са детски учители някъде в детска градина. Може да се принтира и да се направи, защото става както за големи, така и за малки. Например, трите неща, които обичам да правя, трите неща, които ме бива, ценя тялото си, защото ми позволява да правя нещо, а не как изглежда. Изобщо изключително готина, полезна е, отваря очите на родителите и спомагам така да се замислим за езика, който използваме с децата ни, защото последно и за да не ставаме много многословни, но тук ми направи нещо впечатление. Ние задаваме, например, с екраните, с телефоните, все се караме с децата колко стоят на телефоните, например, но тук казват, не го питай колко време стоиш, го питай какво правиш, как боравиш този телефон. И всъщност той един час да стои, ако стои ползотворно този един час, нали, има повече смисъл, отколкото да е стоял 15 минути и да е гледал някакви безумно безмислени неща. Сега тук зависи от възрастта. Зависи от възрастта, не. Говоря по принцип, че тук качеството на какво правиш, а не колко време. След тая дали си 15 минути или 1 час. Исках и още нещо да кажа така лично към Дав. Благодаря ви, Дав, че се доверихте на нашата аудитория да засегнем тази тема, защото първо, че това нещо е отговорно за мен. Второ, едно признание, че ние имаме страхотна аудитория, която би се вслушала и би имала интерес на такава тема, именно The Confidence Kid, The Confidence при децата. Явно Дав вярват, че сме изградили аудитория от вас, която е достатъчно адекватна и съвестна, така че да чуе посланията, които те имат да кажат, които наистина са много, много хубави. Да. Та това беше една такова лирическо отклонение. Много време искахме да направим това видео. Истината е, че се канихме от много месеци и това беше един повод тук, освен да включим нашия партньор Дав, да ви споделим и за нашия проектоплан на Майя. За нашите битки, свързани с възпитанието, защото наистина до сега беше да я опазиш, да не се фърли по стълбите, докато сега вече идват въпросите с възпитанието, които са доста по-трудни. И не знаеш как да реагираш. Както казва една наша много добрима, любима приятелка, нашия хепи менеджер, няма университет за родители. И сега, докато Амая няма възможност да ни чува, защото спи, няма възможност и да говори, защото спи с тази прекрасно сплетена млада дама, ще отидем и ние малко на плащ, може да се поразходим. Да се държим за ръце, вятър да вее косите ни. Ай, трябва да направим едно видео за връзката ни, защото и там си имаме, нали, и от двете. Верно, и това не е лесно, университет за връзки няма. И това е следващото видео, такова как се понасяме 11 години, което ми напомня, ние имахме ли годишни, на какво стана? Еми, скоро трябва да е.
На въпрос... Не, бе, не сме изпуснали. На въпроса ка... А, изпуснахме си 11. Изпуснахме си годишнината. Честна дума, това сега го разбираме и двамата. Какво си ми купил? Ние да празнуваме. Ние отиваме да празнуваме на разходка. Време да заредим принцеси. Това мъж друго ти изпастява някакви разходи, да се купуват някакви супер скъпи книжки за отцветяване. Преспокойно можеш да се принтират и вкъщи, така имаме си принтер и принтираме много често неща и рядко купуваме. По-скоро кара го на подаръци и книжките за отцветяване, колкото ние да ги купуваме. Ти сложи молище! Охо, охо, почваме за ти. Не знам. Ще слагаме и виж, ок, това пази. Кое е обратното на момче? Ами момчето е по-голямо от момичето. Дай. И сега започва нашата работилничка. Нали е майче? Да. Зайче, барабайче. Да. Нашата какво рисуваш, бе, тат? Синичко. Синичко рисуваш. Тук имаме, тук имаме един страхотен камък, ето. Оп! Това пове! Друго си е! На млад. На стар. Точно така, бе, тати. Ние такива, сега не си познаваме. Голям. И нисък. Не голям. И малък. Точно малък, така. Точно. Това е много яко, не защото е решила някаква супер сложна задача, ми просто това е поредното доказателство, че когато се работи с едно дете, то много бързо развива дадените умения. Видяхте по-рано, когато принтирахме тези задачи, тя въобще не може да разбере. Смисъл каза, че момчета са по-големи от момичетата. Разбра принципа и вече ги пръсна абсолютно всичките примери. Разбира се, заслугата за това не е само наша. В детската градина работят много, даже работят повече, отколкото работим ние с нея, защото нали, тя си ходи от понеделник до петък на детска градина, когато сме си в България. Но ето, и тук не пускаме яздите и тя се справя страхотно. Вратно е чизи. Няма си хвалим на детето, ама са... Как? Гордо си ние. Това видео стана доста дълго. И не е финала. Не, ние виждате, че така сме се изтупкали пред вас. Всъщност решихме да оставим последния сегмент, а именно Амая и нейните негативни страни от отглеждането и за финала. Да, някои неща, които ни попитахте в Инстаграм и не искахме да ги забравим, защото все пак са доста важни. Иска да кажа нещо, защото това видео го започнахме позитивно, като показахме добрите примери, които имаме към Амая. Но решихме да оставим за финала, за да не започваме с негативното, че всъщност на нас е много трудно на моменти с нея и че тя е едно прекрасно детенце, но много трудно. И бих казала, че да, на моменти... Генерално няма от какво да се оплачим, просто всяко хубаво нещо си има и трудни страни. Това е положението. Въпросът номер едно, който ви интересува, е как се справяме с тръшкането. Не се справяме с тръшкането. Не се справяме. Справя с нас в общи линии. Единственият вариант да се справиш с тръшкането е да се опиташ да разсееш детето. Нас понякога ни се получава, понякога не. Даже би казал, че първите 3 години изобщо не се получаваше. По никакъв начин не можехме да изманипулираме Амая да се разсея по някакъв начин. Ама плачеше по 40 минути. Сега плаче по-поманичко, но по-силно и вече вербално може да ни отговори. Второто нещо, което най-ново ви интересуваше е имало ли моменти, в които сте си изпускали нервите и сте повишавали тон или къще? Днес ли? Часове ли става въпрос? Разбира се, че се случва много често. Нашите малки, любими дечица много добре знаят как да ни извадят от равновесие. И... Много са добри в това нещо, тъй че разбира се, случва се всеки ден почти, със сигурност. Примерно, усещам се, че Амая свикна да се налага да и повтарям по два пъти, и третия да го повиша тона, само и само тогава да свърши тя нещо. Така научихме, че с по-високия тон тогава се постигат нещата, иначе до тогава тя може да се прави, че не ни чува, да кажем 15 минути. Малко съм ядосана в момента. Което е грешка това нещо, защото да, това да иде от това, че я научихме, че трябва да го направи, когато вече сме повишили тон, защото много говорихме за последствията и по-малко ги прилагахме. Оттам идва това нещо. Следващото нещо, което ви интересуваше е как се справяте с нощните събуждания и кошмарите. Предполагам, че сте имали предвид нощните терори. Имаше един момент, в който доста ни тормозаше Амая с терори нощни. За щастие то отмина. Тогава ни правеше впечатление, че те са съпроводени, те идват, когато има се случат някакви прекалено възбуждащи се неща за нея. Например, ако сме на някое шумно място с много музика и светлини, имаше по-голям шанс да получи терор. Или не беше спала на обяд. Тук, например, едната вечер беше супер неспокойна, откакто сме дошли, само веднъж не е спала на обяд. Той спа много малко и вечерта буйства, скача, плака. Беше и доста натоварена вечер и за нас, и за нея, така че това също се отразява. Едно от следващите неща, които
което ви интересуваше е как сме я научили да казва заповядай, благодаря, извинявай и моля. С пример я научихме да ги казва, но дали ги казва винаги? Не, не казва ги, смисъл не когато прецени, но не ги когато казва винаги. Настроение, да, но и за примерите тук е момента да кажем нещо, защото всеки казва важно е да виждат вкъщи. Ние ето тя, ама никога не е виждала да се ядосам, че някой яде нещо мое или да съм... Или да се посяга. Или да се посяга. По едно време тя посяга. В момента искаме и ние двамата с дом да се научим, че всъщност периодите са си периоди и че ние не трябва да се обвиняваме постоянно, че нещо правим или не правим. Защото Амая се държи така, или Амая е груба в случая, или Амая е невъзпитана. Ами тя просто си по този начин си бунтува по някакъв начин и опитваме се обикновено да търсим причината каква е, дали нещо сме отказали по-рано, дали нещо в бъдещето сме и отказали. Да, но честно казано, този gentle parenting и постоянното обясняване на някакви неща, според мен има своите добри и лоши страни, защото колкото повече обясняваш на едно дете, то в един момент просто спира да те слуша и продължава да си прави неговите неща. И честно казано, ако аз съм правил нещата, които Амая прави в момента, съм сигурен, че са щели да процедират по различни начини с мен. Не знам дали това е предвид. Та, които да. Не сме за посягането, никога не сме посягали на детето. Имало ми е много пъти. Да. И съм така, Амая, или примерно съм ми хващала така по-силно за дрехата, за брошката. Но да, не сме и посягали, въпреки на моменти крещящата нужда според мен от това, но не сме за това. Много ви благодарим, че изгледахте този подкаст видео за възпитанието на Амая. От доста време не бяхме правили видео за Амая и нейното възпитание, докъде сме го добутали с този казус. Тъй, че се надявам, че ви е било интересно и ако има някакви неща, които имате да ни посъветвате, някакъв опит, който може да ни споделите с вашите деца, много ще се радваме да го чуем долу в коментарите. И това е. Всъщност, надявам се да успяхте да видите истинската страна на нещата, защото не истинската, ми да видите и двете страни на нещата, защото да. В Инстаграм наистина всичко е розово, всичко е прекрасно, Амая рисува и пише по цял ден, но ето нашето момиченце понякога ни изкара извън релси и наистина не е чак толкова послушна. Ако ви е интересно такова видео да направим за връзката ни, защото същото нещо според мен го има и в нашите взаимоотношения понякога. Ние имаме добрите и лошите си моменти, как се справяме с тях, също може да направим на такова видео. Много монтира това видео и сега в момента си представя. В момента гледам, че и този клип е 7 минути, просто не знам кой ги доглежда тия видеа, ви угодили сте. Да. Чао, много ви благодарим отново, довиждане с кой... Да. Стига говори, моля те, обичам те. Стига.